Изпълнителите от монголския музикален ансамбъл Чор са доказателство за възможностите на човешкия глас и силата на традициите, успели да развълнуват публиката в над 30 държави. Талантът на артистите докосна и публиката в изпълнения до краен предел театър Азарян, където бе демонстрирана наживо уникалната техника на гърлено пеене – холмей. Тя е характерна единствено за китайската автономна област Вътрешна Монголия, откъдето идват и музикантите от Чор. Името на нашия ансамбъл Чор е една много древна дума от монголски език. Съдържанието ѝ се отнася до една традиция на това звукоизвличане, характерно за традиционната монголска култура. Всъщност, Чор има много значения. Аз мога да посоча 4 от тях. Едното е толерантност или всеохватност, хармония, полифоничност. Така че, независимо дали става дума за звукоизвличане с човешки глас, с духов инструмент или с цигулка, няма значение. Основното е да се изрази тази връзка и сливането на човека с природата. Това е една древна народна песен. В нея се изразява любовта и носталгията по родния край. За гърленото пеене трябва да се знае, че едновременно могат да се ползват 2 или 3 различни гласа. Това пеене може да се учи, защото имаме научно отношение в разбирането ни за тази музика. Фактът, че се комбинират гърлото, гърдите, устната кухина и гласа е нещо, което трябва да се разбира. А когато се разбере, може и да се усвои. Във Вътрешна Монголия има най-различни видове традиционна музика и това гърлено звукоизвличане също може да бъде разделено на няколко вида. От изток на запад, там съществуват множество музикални традиции и области и във всяка от тях има специфичен стил. Например, за източната част на Вътрешна Монголия са характерни така наречените дълги песни, дълго пеене. В съседен на тях регион са характерни кратките фолклорни музикални жанрове, епическите песни, баладите, сказки. На репетицията чухме изпълнение, базирано на традицията на силингъла, където се пеят дълги песни. Това пък е пример за музикалната традиция в степите на Ордос, където има много голям диапазон – изкачване и слизане на гласа. Стигаме до района Алашан, известен повече като район на пустинята Гоби. Музиката там е като района, просторна, бавна, протяжна.
Много се надявам да можем да направим някакъв вид сътрудничество с джаз музиканти. И ми се иска да намерим тези музиканти в България. Защото съм чувал, че джаз сцената тук е много добра и че имате много добри музиканти. И затова би било чудесно следващия път да излезем заедно на сцената. Преди време участвахме в един фестивал, организиран в рамките на проект за сътрудничество между Китай и държавите от Централна и Източна Европа. Тогава чух много български музиканти и останах впечатлението, че сте номер едно.